Здравейте, аз съм Мърка Тананов и днес ще играем на Майнкрафт. Извинете. Нека да продължим. О, какво е станало на лобито? Нещо се е променило. Нещо много се е променило. Е много странно. Сега чакаме на нещо, ама все още го нямаме. Защо го нямаме, човече? Защо го нямаме? Аз снимам ли? Да, снимам. Къде играеш? И да продължаваме. Ще влезем в един нов сървър, който е Портокал. И ако знаете, 2 години пакта ще се проведе след 53 дни и няколко часа. Ако искате, отидете там и гледайте. А сега да продължим. Аз съм леко настинал. И хайде. Сега да ви кажа какво ще направим. Ще си направим една печка и ще посъберем дърво и това ще е за днес. Това ще отнеме малко време. За да си опеча айрон. Аз откъде имам тези 10 айрон? Да, сетих се. Аз преди да почна това да снимам поредица, първо се поразвих малко и си направих къща, да не започваме от начало. И ако се чудите защо малко ми е различно къщата, защото гръмна крипър. Точно когато не трябваше. Вече мога да си направя печка, дали? Дори 3. Ама какво ще гори в тази печка? А какво? Защо 2 печки? Ще сложим тук да се пече. От тук една стара кирка. Няколко дървета ще сложим. Видял се. Извинявайте. И нека да продължим. Сега какво ще да направя? Да посъбера малко дърво. Тук къде е слънцето? Точно да. Нека да продължим. Тук, както виждаме, израснало едно дърво. Хайде. И сега, докато чупя дърветата, да обясня малко. Може би на Clash Royale ми се падна една Legendary карта. Напишете долу в коментарите според вас коя Legendary карта ми се е паднала. И познайте от кой чест ми се е паднала. Да кажа, че не е Legendary чест. Защото 100% някои хора ще напишат Legendary чест. Никога няма да е Legendary чест. Аз до сега съм 8 арена и нямам и един Legendary чест. Да клача с първи Legendary чест кога? Сега просто събирам дърво за другия път, защото ще си правим инструменти и така. Другия път трябва да си направя лопата. Просто искам малко дърт. Просто. Не ме съдите, че искам дърт. И ще си опеча пържолки. И съжалявам за шумовете. Просто тези отгоре си правят ремонта. И решиха в 10 часа да не спират да си правят ремонта. Какви са тези хора? И да продължим. Ето и това дърво. Съжалявам. И сега чупим още 2-3 и можем да свършваме с дърветата. Според мен ми се получават добре видеята. На мене много ми харесва, че имам 8 абоната малко бързичко.
Ще празнувам за 100 абоната. Ще направя нещо. Някакъв си клип. За 5000 абоната ще се покажа на истина. Ама ако съм добре и не ми е болно нещо. И също сега съм малко болен. И затова ако чувате да почмърша. Съжалявам, бъркам се, си езика по тях. Още колко има от деня. Има ли много? Ще свършим клипа като се стъмни и вечерта започне. Но вече 5 минути са минали от клипа. И да си направим нова брадва. Къде е слънцето? Там ли са? Трябва бързо да се прибираме вкъщи. На изи е и пак ми гръмна крипър и умрях. Сега трябва няколко неща да направим. Да сложим дърво в печката. Колко неща. Това да го вземем. И това да го вземем, да си крафнем нова брадва. Къде ми е новата брадва? Искам. Да. Първо всичкото си дарва да го превърнем на това, няма да си правя никакви такива неща, просто имам, вижте колко много стака. Добре, всичко сега го превръщаме в пръчки. Най-омразната ми част. Преди това да сложим малко за кладене на огъня. Да сложим 14 така. Така 14 да сложим. И отгоре да се пекат 3 пържолки. И тук да си крафнем всичките пръчки. Хора, аз какво крафтвам? Не съм крафтвал до сега пръчки. Боже, съжалявам. Сега ще си крафна всички пръчки. Мали, как крафтвам? Мали, колко много. Аз искам... Още няма да си правя айрон неща. Къде е това? Една брадвичка, една кирка и един меч. Една лопата. Добре, и това ще бъде за клипа. Аз бях Мърката Нанов и чао!